Иди. Кога почваш? Здравейте хора и днес ще играем с моя приятел Боян и през 5 минути се сменяме. Съжалявам, но вече малко почнах. Опа. Малко грешка. Нека да превърнем всичко, понеже не ни трябва дървото. Правим и малко пръчки. Така. Вот. Ми кажи му когато ще мина. Не е дължа да ще тише. Мина. Я. Не е минало, Бояне. Оправи го. Бояна, нищо не завижда от твоето снимане, бе, по емот. Айде да снимай в монитора, бе. Така ще бъде по-лесно. Айде и един меч. В всеки случай, бам. И понеже още не ни се отива в пещерата, отиваме ето. Бум, бум, бум. Бобо, добре ли снимаш? Да. Уи. Там виждам. Тук директно ще. Късно. Би се ходил за кола. Бобо, знам, че едва можеш да играеш, ама да се научиш. Копър няма, ни трябва. И аз след колко да. Боб, ти знаеш как се играят компютъра въобще? Да, знам с кой бутон се движи. Добре, Бобо, са ти играеш. Оправяй се.